Всеки път, когато отворим страница за резервации на полети, се изправяме пред една и съща дилема. Стотици опции, десетки авиолинии, цени, които варират от смешни до непосилни. Как да изберем? Повечето пътници гледат само цената, а след това съжаляват, когато открият, че билетът не е включвал багаж, че храната е била несъществуваща или че седалката е изглеждала проектирана за акробат. Но има и такива, които плащат повече за национална авиокомпания, мислейки, че това гарантира превъзходно изживяване, и понякога се разочароват. В този сложен свят съществува селектирана група авиолинии, които са намерили перфектния баланс, разумни цени и достойно, удобно и надежно изживяване при пътуване. Днес ще разкрием 15-те най-добри авиолинии в света по отношение на качество-цена за тази 2026 година. Да започваме. Място 15. JetBlue Airways. Започваме нашия списък в Съединените щати, страна, където качеството на въздушните услуги обикновено блести с отсъствието си. В среда, доминирана от авиолинии, които таксуват за всичко и предлагат минимум, JetBlue се откроява като фар в тъмнината. Основана през 1998 година, тази авиокомпания със седалище в Ню Йорк си постави за цел от самото начало да предложи нещо различно – качествено обслужване на достъпни цени. И го постигна. JetBlue е известна с няколко детайла, които правят разликата. Първият са нейните кожени седалки, стандарт в целия iFlot, който осигурява превъзходен комфорт в сравнение с текстилните тапицерии на конкуренцията. Вторият е безплатното забавление на борда. Всяка седалка има индивидуален екран с телевизия на живо, филми, сериали и музика, нещо, което в други американски авиолинии е платено или директно не съществува. Третият, и може би най-важен, е безплатният Wi-Fi на всички нейни полети. Скоростта не е за видеоразговори, но е достатъчна за проверка на имейл, социални мрежи или сърфиране в интернет, без да плащате нито цент. Проблемът на JetBlue е, че нейната мрежа е предимно вътрешна, с някои полети до Карибите, Мексико и Латинска Америка. За трансатлантически маршрути те едва имат присъствие, въпреки че обявиха намерения за разширяване. Средната възраст на флота им, съставен от Airbus A300 и 20 и A321, е приемлива – около 8 години. Цените са конкурентни, въпреки че не винаги са най-ниските. Но когато съберете всичко, което включват, съотношението качество-цена е трудно за побеждаване на американския пазар. Ето защо JetBlue заслужава 15-то място в нашия списък. Място 14. AirAsia X. Ако има авиолиния, която е демократизирала пътуванията на дълги разстояния в Югоизточна Азия, това е AirAsia X. Версията за дълги разстояния на известната малайзийска лоу-кост е постигнала нещо, което изглеждаше невъзможно преди десетилетие – да предлага полети от повече от 6 часа на смешни цени. Свързването на Куала Лумпур с Токио, Сеул, Сидни или Оукланд за по-малко от 200 евро отиване и връщане е възможно благодарение на тях. И това в свят, където цените на горивата не спират да растат, е почти чудо. Разбира се, трябва да знаете за какво става въпрос, когато летите с AirAsia X. Моделът е този на чиста и твърда нискотарифна компания. Пространството между седалките е минималното законово изискване, за да се побере човек със среден ръст. Храната не е включена, трябва да се плаща отделно и също не е евтина. Чекираният багаж струва допълнително, както и изборът на седалка. Ако пътувате леко и само искате да стигнете до дестинацията си без повече претенции, AirAsia X е непобедима опция. AirAsia X не е за всеки. Ако сте висок човек, ако пътувате с много багаж или ако очаквате луксозно обслужване, вероятно това не е вашата авиолиния. Но ако това, което търсите, е да стигнете до дестинацията си, харчейки минимум и сте готови да се откажете от определени луксове, AirAsia X е една от най-добрите опции на планетата. Ето защо е на 14-то място. Място 13. Norwegian Air Shuttle. Norwegian е имала сложен живот, достоен за роман. Тя стана голямата надежда на европейските нискотарифни авиолинии, авиолинията, която би предизвикала големите по трансатлантическите маршрути
с билети от 100 евро до Ню Йорк. Разшири се неконтролирано, натрупа астрономически дълг и когато дойде пандемията, беше на ръба на изчезването. Но след дълбок процес на преструктуриране, Norwegian възкръсна от пепелта си с по-разумна стратегия и много ясно предложение за стойност. Евтини полети в рамките на Европа с нови самолети и достойно обслужване. Днес Norwegian се фокусира върху своя скандинавски пазар и върху най-търсените европейски маршрути. Нейният флот, съставен от Boeing 737 и 787, е един от най-модерните на континента със средна възраст, която едва надвишава 5 години. Това се забелязва в комфорта на седалките, в тишината на кабината и в ефективността на полетите. Новите самолети консумират по-малко, замърсяват по-малко и предлагат по-приятно изживяване. Забавлението на борда е безплатно на всички полети, с приложение, което позволява достъп до филми и сериали от вашето собствено устройство. Wi-Fi също е безплатен, макар и с ограничения в скоростта. Седалките, без да са просторни, са приемливи за полети на къси и средни разстояния. И екипажът, млад и динамичен, отразява този скандинавски дух на ефективност без излишни емоции. Norwegian се е поучила от грешките си. Тя вече не расте заради самия растеж, а го прави по устойчив начин, отваряйки маршрути само там, където има реално търсене. Нейните цени са конкурентни, особено ако резервирате предварително. И нейното обслужване, без да е луксозно, напълно отговаря на очакванията на тези, които търсят качествена, нискотарифна компания. Ето защо Norwegian отново е в този списък, на 13-то място. Място 12 – WestJet. Канада е огромна страна, втората по големина в света по повърхност, и летенето в нея може да бъде непосилно скъпо. Разстоянията са огромни, населението е малко и летищата са далеч едно от друго. В този контекст WestJet се появи през 1996 година, за да промени правилата на играта. Основана като нискотарифна компания в американски стил, тя се развива към смесен модел, който комбинира ниски тарифи с включени услуги, които я отличават от конкуренцията. WestJet предлага солидно изживяване по вътрешните маршрути и до слънчеви дестинации като Мексико, Карибите и Съединените щати. Нейният флот, предимно Boeing 737, е в добро състояние, със средна възраст около 7 години. Екипажът е известен със своята любезност, нещо, което канадците ценят и което международните пътници оценяват. Нейната програма за лоялност, макар и да не е най-добрата в света, позволява натрупване на точки, които могат да бъдат заменени за полети и подобрения. Най-хубавото на WestJet е, че включва ръчен багаж без допълнителни разходи, нещо, което не всички нискотарифни компании правят и което в Канада, където хората обикновенно пътуват с палта и топли дрехи, е особено важно. WestJet не е луксозна авиолиния, нито претендира да бъде. Тя е практична, ефективна и надеждна авиолиния, която изпълнява обещаното на разумна цена. За пътуване в рамките на Канада или до слънчевите дестинации на канадците е трудно да се намери по-добра опция. Ето защо заслужава 12-то място. Място 11 – Copa Airlines. Copa Airlines е мостът, който свързва Америките. Нейният хъб в Панама, международното летище Токумен, е един от най-ефективните на континента, проектиран специално за улесняване на връзките между Северна и Южна Америка. С флот основно от Boeing 737, Copa е изградила мрежа, която позволява полет от всеки важен град на континента до почти всеки друг само с едно прекачване в Панама. И това прекачване обикновено е бързо, удобно и без усложнения. Предложението на Copa е просто, но ефективно. Модерни самолети, почти швейцарска точност и коректно обслужване. Нейният флот има ниска средна възраст около 6 години и поддръжката е строга, както подобава на авиолиния, която иска да запази репутацията си. 730 и седмиците на Copa са конфигурирани с кожени седалки, удобни за полети до 5 или 6 часа и имат индивидуално забавление на борда в повечето самолети. Copa не е най-евтината авиолиния по всички маршрути, но балансът между цена, обслужване и надеждност е трудно да бъде победен. Ето защо редовните пътници я избират отново и отново
и затова тя е на 11-то място в нашия списък. Място 10. Аеромехико. Аеромехико премина през трудни моменти през последните години. Пандемията я накара да се възползва от глава 11 от Американския закон за несъстоятелност през 2020 година, процес, от който излезе през 2022 година с по-лека структура и реструктуриран дълг. От тогава Мексиканската национална авиокомпания работи усилено за възвръщане на доверието на пътниците и резултатите започват да се забелязват. Днес Аеромексико е модерна авиолиния с флот от Boeing 730 и 7 за вътрешни маршрути и кратки разстояния и Boeing 780 и 7 за маршрути на дълги разстояния. 787-ците Dreamliner са изключителни самолети, тихи, ефективни и удобни, с по-ниско налягане в кабината, което намалява умората при дълги полети. Аеромексико ги използва по маршрути до Европа и Азия, предлагайки много конкурентно изживяване спрямо други авиолинии. Аеромексико също така подобри своята точност и управлението на багажа, две от слабите точки в миналото. Нейната програма за лоялност Клуб Премиер е една от най-ценените в региона, с партньорства, които позволяват натрупване на мили в стотици търговски обекти. И нейните цени, макар и да не са най-ниските, са конкурентни, особено ако се резервира предварително. Поради всичко това Аеромексико заслужава 10-то място. Място 9 – Turkish Airlines. Turkish Airlines е една от авиолиниите, които са пораснали най-много през последното десетилетие и това не е случайно. Нейният хъб в Истанбул, новото летище Истанбул, е една от най-впечатляващите летищни инфраструктури в света, проектирана да обслужва стотици хиляди пътници на ден с ефективност. Оттам Turkish лети до повече страни от всяка друга авиолиния на планетата, покривайки Европа, Азия, Африка и Америка с завидна мрежа от маршрути. Предложението на Turkish е просто полети до почти всяка точка на разумни цени с високо качество на обслужване. В Turkish, дори в икономична класа, храната е от най-добрите в небето. Вдъхновена от турската кухня, с разнообразни и вкусни опции и сервирана с внимателна презентация. Забавлението на борда е пълно, с индивидуални екрани в повечето самолети, богат избор от филми и сериали и игри за всички възрасти. Екипажът, млад и внимателен, се старае да направи пътуването приятно, а английският е общият език, което улеснява комуникацията. Turkish не е най-евтината авиолиния по всички маршрути. Всъщност по някои може да бъде по-скъпа от директната конкуренция. Но съотношението качество-цена е отлично, защото това, което получавате в замяна на парите си, е много над средното. Освен това, нейната програма за лоялност Miles и Smiles е щедра и позволява лесно натрупване на мили. Ако търсите изследване на екзотични дестинации или връзка с места, до които други авиолинии не достигат, Turkish е опция, която трябва да се вземе предвид. Ето защо е на 9-то място. Място 8 – Icelandair. Това е авиолиния с уникален и завладяващ бизнес модел. Icelandair се възползва от своето географско положение в средата на Северния Атлантик, за да предложи нещо, което никоя друга авиолиния не може да изравни – безплатни престои в Исландия. Ако летите от Европа до Съединените щати или Канада с Icelandair, можете да направите спирка до 7 дни в Рейкявик, без да плащате нито цент повече за билета. Това е начин да опознаете една от най-зрелищните страни на планетата без допълнителни разходи и това само по себе си вече е силен аргумент. Но освен това предимство, Icelandair предлага солидно и надежно обслужване. Нейният флот, съставен предимно от Boeing 757 и 737 MAX, е модерен и добре поддържан. 757-ците, макар и да са ветерани самолети, са актуализирани с нови интериори и системи за забавление. 737 MAX са по-ефективни и по-тихи. Забавлението на борда е безплатно, с индивидуални екрани в повечето самолети и приемлив избор от филми и сериали. Храната, макар и да не е грандиозна, е коректна за продължителността на полетите. Icelandair не е луксозна авиолиния. Няма да намерите частни апартаменти или френско шампанско. Но ако търсите достъпен и надежден начин да прекосите Атлантика с възможност да изследвате невероятна страна по пътя,
Icelandair е трудно да бъде победена. Ето защо заслужава 8-то място в нашия списък. Място 7. Azul Linhas Aéreas. Бразилия е континентална държава с размери на континент и география, която прави самолета най-практичното транспортно средство за дълги разстояния. На този пазар Azul успя да постигне нещо изключително – да се превърне в предпочитаната авиолиния на бразилците, благодарение на комбинация от достъпни цени и обслужване, в което се влюбваш. Azul е основана през 2008 година от Дейвид Нилеман, същият предприемач, който създаде JetBlue в Съединените щати. И това се забелязва. Авиолинията е наследила тази философия да поставя клиента в центъра, но адаптирайки я към бразилския пазар. Нейният флот е разнообразен, с Embraer самолети за регионални маршрути и Airbus A300 и 30 за международни полети, всички те с ниска средна възраст и безупречна поддръжка. Това, което прави Azul специална, е вниманието към детайла. На земята те предлагат бързо обслужване при чекиране и VIP зали на основните летища. Във въздуха забавлението на борда е безплатно, с индивидуални екрани в повечето самолети и селекция от филми и сериали на португалски и английски език. Храната, макар и да не е гурме, е изобилна и с добро качество, а при дълги полети включва топли опции. Екипажът е известен със своята симпатия, нещо, което бразилците ценят и което международните пътници оценяват. Освен това, Azul има една от най-щедрите програми за лоялност в Латинска Америка с TudoAzul, която позволява натрупване на точки не само чрез летене, но и при ежедневни покупки. Цените са конкурентни, особено на вътрешния пазар, където се конкурира с Gol и LATAM. Поради всичко това, Azul заслужава 7-то място в нашия списък. Място 6. EVA Air. EVA Air е една от тези авиолинии, които често пътуващите познават добре, но която рядко се появява в заглавията. Основана през 1989 година, тя е част от конгломерата Evergreen, един от гигантите в световния морски транспорт, и е наследила от своята компания майка мания за ефективност и качество, която я поставя сред най-добрите в света. EVA Air оперира модерен флот от Airbus и Boeing, със средна възраст около 6 години. Нейните самолети са конфигурирани с удобни седалки, дори в икономична класа, а забавлението на борда е от най-добрите на пазара, с големи екрани и богат избор от филми. Но това, което наистина отличава EVA Air, е нейното обслужване. Екипажът е известен със своята любезност и внимание към детайла, наследени от азиатската традиция на гостоприемство. В икономична класа те предлагат одеяла, възглавници и комплекти за комфорт при дълги полети, нещо, което не всички авиолинии правят. В премиум класа EVA Air е получавала международни награди за своите легла, седалки и обслужването с храна, което включва менюта, проектирани от известни готвачи. Но дори в икономична, съотношението качество-цена е отлично, особено по маршрути до Съединените щати и Европа, където цените обикновенно са конкурентни. EVA Air не е най-евтината авиолиния, но това, което предлага за това, което плащате, я поставя на 6-то място. Място 5. Air Transat. Air Transat е ваканционната авиолиния par excellence на Канада. Основана през 1986 година, тя се е специализирала в чартърни и нискотарифни полети до слънчеви дестинации, но с качество, което я отличава от другите ваканционни авиолинии. Нейният модел е прост – предлагане на трансатлантически полети на достъпни цени, без отказ от достойно обслужване. Флотът на Air Transat е съставен предимно от Airbus A330, със средна възраст около 10 години. Това не са най-новите самолети в небето, но са добре поддържани и конфигурирани с удобни седалки за дълги полети. Забавлението на борда е безплатно, с индивидуални екрани и приемлив избор от филми и сериали. Храната е включена в цената на билета, нещо, което не всички авиолинии от нейната категория предлагат и е с приемливо качество. Най-хубавото на Air Transat е нейното обслужване на земята. Те включват чекиран багаж във всички тарифи, нещо все по-рядко при нискотарифните авиолинии. И нейната точност е добра в рамките на средното за сектора.
Цените са много конкурентни, особено по маршрути до Европа от канадски градове като Торонто, Монреал или Ванкувър. Ако търсите достъпен начин да прекосите Атлантика, без да чувствате, че пътувате в автобус с крила, Air Transat е отлична опция. Ето защо е на 5-то място. Място 4. Cathay Pacific. Cathay Pacific е една от най-уважаваните авиолинии в света и това не е случайно. Основана през 1946 година, тя е изградила своята репутация върху десетилетия на последователно обслужване, точност и безопасност. Но също така през последните години положи усилия да коригира цените си, за да се конкурира с авиолиниите от залива и азиатските нискотарифни компании. И резултатът е съотношение качество-цена, което е трудно да се победи. Cathay оперира модерен флот от Airbus и Boeing с ниска средна възраст и безупречна поддръжка. Нейните самолети са конфигурирани с удобни седалки, дори в икономична класа, а забавлението на борда е от най-добрите на пазара, с големи екрани и богат избор от филми на няколко езика. Храната е качествена с азиатски и западни опции, а екипажът е професионален и внимателен, в най-добрата традиция на гостоприемството на Хонг-Конг. Това, което прави Cathay Pacific специална, е нейната мрежа от маршрути. Нейният хъб в Хонг-Конг е входна врата към Азия, с връзки към десетки дестинации в Китай, Япония, Корея, Югоизточна Азия и отвъд. И нейните цени, макар и да не са най-ниските, са конкурентни, особено ако се резервира предварително. В икономична класа Cathay предлага изживяване, превъзхождащо това на много европейски национални авиокомпании, на подобни или дори по-ниски цени. Ето защо заслужава 4-то място. Място 3. Singapore Airlines. Singapore Airlines е известна като кралицата на небето заради своя лукс и обслужване. Но това, което мнозина не знаят, е, че тя може да бъде и достъпна опция, ако се избере добре моментът и маршрутът. Авиолинията на града-държава е съумяла да сегментира своята оферта с промоционални тарифи, които я правят достъпна за пътници с ограничен бюджет, без да се отказва от своята същност. Singapore Airlines има един от най-модерните флотове в света с средна възраст под 6 години. Нейните самолети, предимно Airbus A300 и 510 и Boeing 787, са оборудвани с най-новото в технологиите и комфорта. Седалките в икономична класа са едни от най-удобните на пазара, с щедро пространство и ергономичен дизайн. Забавлението на борда с системата Chris World е легендарно, с хиляди опции за филми, сериали, музика и игри. Храната е друга от нейните силни страни. Дори в икономична класа опциите са разнообразни и вкусни, с влияние от азиатската и западната кухня. Екипажът е известен със своята любезност и професионализъм, обучен в най-добрата традиция на гостоприемството на Сингапур. И точността е почти перфектна, както подобава на авиолиния, която иска да запази репутацията си. Singapore Airlines не е ефтина по всички маршрути, но ако търсите добре, можете да намерите много конкурентни тарифи по маршрути до Япония, Корея или Австралия. И когато го направите, изживяването, което получавате, е много над това, за което плащате. Ето защо тя е на 3-то място в нашия списък. Място 2. Emirates. Emirates е синоним на лукс, излишък и онзи характерен блясък на Дубай. Но тя е и авиолиния, която може да бъде изненадващо достъпна, ако се избере добре маршрутът и времето. Нейният бизнес модел, базиран на гигантски хъб в Дубай, и позволява да предлага конкурентни цени по маршрути, свързващи Европа с Азия, Африка или Австралия, възползвайки се от икономиите от мащаба. Флотът на Emirates е най-големият в света от Airbus A300 и 80 и Boeing 777 с ниска средна възраст и безупречна поддръжка. В икономична класа седалките са удобни, с щедро пространство и гигантски индивидуални екрани с стотици канали за забавление. Храната е изобилна и качествена, с разнообразни опции и непрекъснато обслужване с напитки. Екипажът, мултикултурен и професионален, се старае да направи пътуването приятно. Най-хубавото на Emirates е нейната мрежа от маршрути. От Дубай те летят до повече от 150 дестинации на всички континенти,
което позволява бързи и удобни връзки. И нейната програма за лоялност Skywards е щедра, позволявайки натрупване на мили, които могат да бъдат заменени за полети и подобрения. Цените на Emirates са конкурентни, особено по маршрути на дълги разстояния, където се конкурира с европейски и азиатски авиолинии. Поради всичко това Emirates заслужава второто място. Място 1. Qatar Airways. Стигаме до номер 1. Най-добрата авиолиния в света по отношение на качество-цена за тази 2026 година е Qatar Airways. Да, същата, която е била обявявана за най-добра авиолиния в света от Skytrax многократно. И тя е такава не само заради своя лукс, а защото е успяла да предложи този лукс на цени, които по много маршрути са изненадващо достъпни. Qatar Airways има изключително модерен флот със средна възраст от около 5 години, един от най-младите на планетата. Нейните самолети, предимно Airbus A350 и Boeing 787, са оборудвани с най-новото в технологиите и комфорта. В икономична класа седалките са просторни, с ергономичен дизайн и индивидуални екрани с висока разделителна способност. Забавлението на борда с системата Oryx One има хиляди опции за филми, сериали, музика и игри. Храната е изключителна. Дори в икономична класа опциите са разнообразни и вкусни, с влияния от арабската и международната кухня. Екипажът е известен със своя професионализъм и любезност, обучен по най-високите стандарти за гостоприемство. И точността е почти перфектна, както подобава на авиолиния, която иска да запази репутацията си. Но това, което наистина отличава Qatar Airways, е нейната ценова политика. По маршрути като Европа-Азия или Европа-Африка, нейните тарифи обикновенно са много конкурентни, често по-ниски от тези на европейски авиолинии с по-лошо обслужване. И това, което получавате в замяна, е първокласно изживяване дори в икономична класа. Qatar Airways доказа, че може да се лети добре без да се плаща цяло състояние. И затова тя е за нас най-добрата авиолиния в света по отношение на качество-цена. До тук с 15-те най-добри авиолинии в света по отношение на качество-цена за тази 2026 година. Всички те имат нещо общо. Когато слезете от самолета, чувствате, че парите ви са били добре инвестирани.